Здравейте! Вие гледате предаването Актуално, а аз съм Крамена. Днес се намираме във Варна Тауърс, където се провежда първото по рода си изложение „Хоби, лов и риболов“. Тук можем да видим кои са най-новите аксесуари от светът на вашето хоби. Останете с нас, за да разберем какво предлагат изложителите и какви атракции са подготвили организаторите. Продължаваме нашата разходка из изложението с темата за риболова. До мен е Георги Войводов, който е представител на Панамският клуб за спортен риболов. Здравейте! Добър ден! Разкажете ни нещо повече за вашия клуб. Какъв риболов точно практикувате? С няколко думи, нашия клуб е създаден през 2001 година с ясната цел да пропагандираме чисто спортната част на риболова. Хващаме, измерваме, фотографираме се с рибите и ги пускаме, за да има за нашите деца и за нашите внуци. Членове сме на Световната асоциация по спортен риболов от 2010 година и сме една от дестинациите, където се провеждат кръгове от световния шампионат по спортен риболов. В клуба има поставени 119 световни рекорда до момента и работим повече по въпроса. Има ли много българи, които се присъединяват към вашия клуб и идват на риболов след вас? Това е една от мисиите ни да се появим в България и в медиите и по изложенията. Бидейки българин, моята цел е да видим и българин в клуба. До сега за 11 години имаме един българин посетил клуба, той с американски паспорт. А къде точно се намира вашия клуб, къде точно правите риболова и как протича самият риболов и колко е различен от нашия тук? За познавачите на риболова, синонима на този вид риболов е Формула 1 в риболова. Тоест, при нас са най-големите размери риби. Говорим за световни рекорди на черен марлин 516 кг рибка, риба тон 226 кг световен рекорд. Клуба се намира на Тихоокеанското крайбрежие на Република Панама, съвсем близко до костариканската граница. За познавачите е известно, че там живеят и се размножават най-големите популации от марлинови риби и от дълбоководния жълтопер тунец. И с тази цел собственика на клуба купи остров Бока Брава и направи една от перлите на спортния риболов в света. Какви риби точно са това марлените, които споменахте, и какво е особеното в техния риболов? Усещането е неповторимо да контролираш с една корда по-тънка от 1 мм, да контролираш 500 кг чудовище от другата страна. Риболова се осъществява на специални столови, подобни на заболекарските, с два предпазни колана, защото не са редки случаите рибата взима риболовеца от кораба долу във водата. Усещането е неповторимо, просто не може да се сравни с нищо от риболова. И попитахте ме какво е различното. Абсолютно всичко е различно. Тук в реките и езерата се ловят 2-3 кг риби. В Тихия океан това е размера на стръвта, който слагаме на куките. Усещането е също като да се возиш на трабанчи и да се качиш на Ферари. Спортната част от нашата дейност е широко пропагандирана и с това се гордеем. Нашите рекордьори след измерване и изтегляне се връщат обратно в океана, за да станат още по-големи и да ги хванем още веднъж. А вие лично, коя е най-интересната риба, която сте хващали? С която се гордеете най-много? Която аз съм уловил или клуба? Моя личен рекорд е 402 кг черен марлин. Това е рибка дълга 4 метра и 15 см и тежи 407 кг чисто тегло. По принцип има и по-големи от тези. Най-впечатляващото е, аз съм автор на рекорда за червен костур, 69 кг, рекорда е мой. Това е моята гордост.